Добро утро! Ето плажа през септември. Малко е по-различна гледката, но както винаги нашите плажи са били хубави във всеки един момент на годината, дори и през зимните месеци. Плажовете са винаги добре поддържани, винаги добре обезопасени. За разлика от плажовете в чужбина. Добро утро! Как е? Така да е. Ето. Рано е почти 7.35. Но хората продължат с... Въпреки всичко, че не са тем за почистването. След малко ще дойдат спасителите. Само да вметна, че нашите плажове винаги са били нива над плажове коментирани от хора, които не разбират. Аз съм живял и в чужбина. Мога съвсем отговорно и смело да го заявя, че нивото поддържане, нивото на обезопасяване нашите плажове няма никъде в цял свят. Не може да правим аналогия и сравнение между малки плажчета, безстопанствени, някъде в някоя друга държава, не коментирам коя, и да сравняваме нашите плажове, които са обезопасявани, стопанисвани, с душове, туалетни, да не говорим за пясъка, да не говорим за водата, които са пак нива над тези, които са в чужбина. Казвам го, защото съм бил, ходил съм там и знам от личен опит точно какво казвам. Времето днес ще е хубаво, ще става и за плаж. Плажовете на Южното Черноморе. Заповядайте и спасителите, и целият екип стопанисните плажове ви очакват.